Направи нещо забавно, за да продължат да те гледат. Добре, готова ли си? 1, 2, 3, давай! Здравейте! Вие сте с второто видео на Мириам Джамбазова! Сигурно един месец мислих каква е темата на това видео. Един път просто ми прещрака. Защо пък да не го направя на тема живота си? И така и направих. Защото той просто е някакъв микс от неловки ситуации. Мисля, че като съм се родила е било нещо от сорта на... Мириам, ти си избраната. За какво? Да бъдеш неловкият човек на земята. Найса. И така да взема думата. Сега ще ви покажа няколко такива случки, които искрено се надявам да са ви познати и да се видите в тях, защото съм голям кърък, ако не се. Когато си болен или просто се смееш като мен, като умиращо животно и ти хвъркне храчка. Когато не помниш името на някого, нищо се познавате от една година и просто се надяваш твоите предположения да са верни. Коста, Мириам Джамбазова, родена на 12 юни 2000 година. Тук тя разказва историята на живота ми. И... Здравей, Ферхунде. Шехерезада. Когато се запознаваш с някого няколко пъти. О, Коста, как е? Печурка, това е Шехерезада. Шехерезада, печурка. Приятно е. 6 hours later. Здравей, може да седна? Да, разбира се. Аз между другото съм Мириам. Вече се запознахме. Когато някой те хване да го гледаш, а ти всъщност си в дълбоки размисли за живота. Какво ли да ям до вечера? Какво хубаво време. Пица? Защо ме гледа? Не, трябва да съм здравословна. Да фък? Защо ми се мръщи? Ако го заблуждавам, пицо, идвам. Oh shit. Oh shit. И тъй пожех с бацил, нека завършим с един такъв. Когато не можеш да спреш да кашляш в час. Really, nigga? И това беше всичко от мен. Благодаря ви за отделеното време. Харесайте, споделете, абонирайте се, ако да се видите в някои от тези ситуации. И да не се видите, пак направете тези неща. Ако ви е харесало, пак. Ако не ви е харесало, пак. И да, просто направете тези неща. Чао! Не трябва веднага! Говори. Значи, днеска е много як ден, аз много честно казано. Се обича зелен цвет, робичко. Лук! Какво? Трябваше да спреш. Ферхунде. Шехерезада. Работи. Смотри,